Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването "Пътят на ТV1". Аз съм Мария Дамянова. Знаете ли какво пише в Уикипедия за дом? Не търсете, аз ще ви кажа. Домът е жилище, място на постоянно или дълготрайно обитание на семейството или индивида, където човек би искал да се чувства уютно, сигурно и спокойно. Емоционално обяснено, домът е там, където те обичат. Философски и културно определено, домът е съвкупност от образи, които дават на човека основания или илюзии за стабилност. В продължение на хилядолетия, от древността до края на 19 век, началото на 20, огнището е средище и символ на семейния живот. Така в съзнанието на човека огнището се превръща в архетип на дома, а изразът семейно огнище в синоним и символ на дом. Днес в пътят ви срещам с Йорданка Танева и Габриела Янева, които ще ни разкажат за една много благородна, много интересна и много смислена инициатива, която те са нарекли "Ела си у дома". Здравейте! Здравейте и благодаря за поканата. Добре дошли сте, за мен е удоволствие. Ще ви помоля да се представите на нашите зрители, но преди това разкажете как стана нашата връзка, защото се получи доста интересно. Аз гледах вашето предаване с Биляна Биле и просто когато го гледах и нейната енергия и вашата, и си казах, точно това дойде пътят. А какво за нашия път, който извървяхме? Бихме искали да го споделим, какво направихме, къде бяхме, как се върнахме и как помагаме на другите хора, които са в чужбина, да намерят техния път, за да се върнат у дома при корените. И тогава вие ми писахте, а аз предишния ден бях гледала едно предаване, в което стана дума за вас и си казах, тези хора трябва да ги поканя да разкажат и в моето предаване какво са направили, как са го направили. И докато си мислех и се чудех кога да организирам тази наша среща, вие ми писахте и така стана по-лесно тази наша среща. Сега ще ви помоля да се представите на нашите зрители, да разкажете за себе си, с какво се занимавате, къде сте били, къде сте шетали по света, кога сте си дошли, въобще всичко за себе си. Междувременно показваме вашето лого. Което има дълбок смисъл. Добре, хайде сега да се представите на зрителите. Да започна аз тогава. Добре. Аз се казвам Йорданка Танева от Плевен. Щастливо завърнала се от Германия. Там живях 9 години. От 2 години и половина съм си тук у дома. В момента развивам успешен собствен бизнес в сътрудничество с голяма международна компания в сферата на продукти за здраве и красота. В същото време, от миналата година съм доброволец към инициативата "Ела си у дома" и работя като администратор на Фейсбук групата. Целта на тази инициатива е да вдъхновяваме хората, които искат да се върнат, които са в чужбина, българите, нашите сънародници, които са в чужбина, които са били като нас там и са искали да се върнат и искат да се върнат в България, да ги вдъхновим и да им покажем, че винаги има път към дома. Не бързайте да ни разказвате за инициативата. Разкажете малко за себе си в Германия. Какво правехте? С какво се занимавахте там? Ние заминахме... Пак ли с продукти, които сега предлагат? Аз преди да заминем за Германия, заминем, значи семейството, така ли? Да, с цялото семейство заминахме. То беше доста отдавна, 2013 година заминахме, тъй като предложиха на мъжа ми добра позиция в фирмата, с която той работеше на хонорар до тогава и пътуваше по света. Предложиха му постоянна работа и ние всъщност видяхме в това възможност семейството да е повече време заедно и в същото време пък и за него кариерно развитие. Просто тогава така преценихме, че това е, може би, единствения вариант той да се развие. И заминахме с двете деца, с цялото семейство, с голям ентусиазъм, но аз не подозирах как ще се почувствам там. Ако съм знаела
Нямаше да отидете? Знаела, да, сериозно щях да се замисля. На мен всъщност ми се отрази доста зле и здравословно и психически. Осъзнах, че изобщо не мога, все едно бях изтръгната от корена си, когато заминах от България натам. И не чувствах изобщо, не се чувствах там, не чувствах принадлежност към тази държава, въпреки че направих всичко възможно да се интегрираме, да свикнем, всички да си намерят мястото. Научих немски, аз до тогава работех с английски, научих немски, започнах работа, друга работа, тук си паузирах си бизнеса в България, който бях започнала. Започнах друга работа, купихме си къща, мъжа ми всичко потръгна, просто отстрани погледнато всичко беше много добре, уреден живот, но аз не се чувствах щастлива и купнех за България сигурно. Много българи ме разбират, защото повечето търсят така по-добър живот, по-добър стандарт на живот, но в един момент осъзнават, че другите неща са по-съществени, тези, които ти пълнят сърцето и душата. Нали? Дома, това, което вие казахте, беше много хубаво. Рода, роднините, близките, дома, всичко родно, българската земя, всичко, което ни дава тук сила и енергия. Нека да дадем възможност и Габриела да се представи. Така, аз имах доста успешен бизнес в България, в София. Бях голям вносител на италианско бельо. Правих жените да се чувстват красиви и още по-женствени. Но личният ми живот не вървеше за сметка на това и след 10 години съжителство реших, че това е начина да приключа всичко и да започна наново. Защо в Африка, в Южна Африка? Сестра ми чак в Африка? Да. Ама вие много далече сте избягала. Да, точно така. Съжителството изглежда не е било най-доброто. Не беше. С когото и да е било то. Да, и понеже предишната година посетих Южна Африка с дъщеря ми, на нея много и хареса. Хубавото време, природата и племеничката ми, сестра ми, зет ми бяха там и след една година, когато и двете взехме решение, че трябва да си тръгнем, избрахме да отидем в Южна Африка. Когато отидахме там, много от българите, с които се запознах, така на майтап казаха: повечето тук сме дошли, за да направим кариера, да изкараме пари, а ти остави кариерата и парите си. И аз казах: спокойствието е най-важното и щастието. Вътрешното щастие и спокойствие нямат цена. По някой път трябва да платиш с тази цена, да оставиш всичко и да започнеш. Казвам, аз и преди това съм го правила, така че... преди това къде сте бягала? Не, по-близко ли? Сменила съм бизнесите, когато... Така че за мен няма, като някой каже, че няма работа, аз казвам, има само мързеливи хора. Няма. Навсякъде по света човек може да отиде и да започне от нищото, ако има цел, желание. С Божията помощ всичко се постига, защото в момента, в който Вселената усети, че ти имаш желанието, тя ще ти даде пътищата да го направиш. Да. А там с какво започнахте да се занимавате? Все пак вие сте отишли при близки хора, нали? Да, близки, но... Тя малка ли беше тогава? Тя беше, точно завърши в България 2-ти клас и отидахме и там отиде 3-ти клас. Я записах и директорката каза: нали знаете, че това дете няма да може да се справи с езика? И аз казах: нека да му дадем шанс. Ама вика: нали знаете, че първата година ще трябва да учи английски и африканс, което е език, който е измислен език там, който се говори, но е задължителен в училището от 3-ти клас, за всички деца. И аз казах: нищо, нека да дадем шанс за една година. Или ще се справи, или ще повтори годината. Тя се справи и с течение на годините, няколко месеца ни беше лесно, но с течение на годините след това тя стана толкова добра по английски, че спечели стипендия и надмина всички по нивото на английски. Това е прекрасно, което се е случило и което е постигнала тя за такова кратко време. А вие какво започнахте да правите? Аз започнах да се занимавам със същото, защото реших, че... Пак с белято? Да, реших, че и африканските жени искат да бъдат красиви и хубави. Правих същото няколко години. Там по-сложното беше размерите, самия начин, вкуса на хората. Имах така... Не се получаваше така с европейски продукт много там, защото имаше несъответствие в вкуса и сезоните малко се разминаваха нещата. Вие като търговец бързо сте се ориентирала. Да, бързо се ориентирах, но общо взето навсякъде, където работех, беше като в отдел в продажби. Навсякъде имах награди за това, че съм била много добра в продажбите, защото аз ако харесвам нещо, го правя с хъс.
и се радвам на резултатите. Добре, и при вас нещата са потръгнали и при вас всичко е било наред на пръв поглед. Какво обаче, ето, Йорданка сподели, че не се чувства, душата й не е била на мястото си, може би, към онзи момент. Не се чувства добре, не е била щастлива. При вас какво се случи? Аз бях от тези родолюбци, които никой не казваше, че няма да напусне страната. И когато я напуснах по причини, по които не желаях да тръгна, но реших, че е най-доброто в случая, това винаги някакси седеше вътре в мене, че не беше моя избор. Въпреки че аз го направих, нали, но го направих по причина и винаги много ми липсваше, но там хубавото, че имахме общество, където събрахме пари, построи се черква, пратиха български поп, събирахме се на празниците, празнувахме и това много ми помагаше да пазиме тези празниците, корените, да се събираме, обичаите, да имам хората около мене и подкрепата. Там срещнах и страхотни хора от целия свят. Южна Африка е държава, в която може да срещаш португалци, унгарци, гърци, кипърци, всякакви и всички живеят в много така хармония и любов. И всичко вървеше добре. После започнах собствен бизнес. Много харесвам да работя с ръцете, да декорирам. Отворих си работилничка, както се наричат сега. Учех другите хора как да декорират. Много жени идваха при мене. Това беше социално место, където всички си обменяхме информация, така и като психотерапевт малко също действа. Колко години го правихте това всичко в Южна Африка? 15 години. 15 години. Но... вие по-дълго сте се задържали. Да. Добрия климат, слънцето много помагат според мене. И когато с твоето семейство е там, детето учеше, тя така се стабилизира в училището и всичко. Но когато за пръв път се върнах, доста години не се връщах, защото майка ми и нашето семейство постоянно ни посещаваха и семейството беше с нас. Но когато за пръв път се върнах... Колко години не бяхте идвала в България? Някъде сигурно 8 години не се бях прибирала. Да. Защото винаги беше, нали, или много работа, или точно сменях документите и трябваше да седя да оправям документите, или после финансови причини, пътуванията от Африка за Европа са много скъпи и после детето е на училище и няма на кой да го оставя и винаги така нещата Имаше причини винаги. Да. И когато се върнах за пръв път на гости, беше точно за Коледа, когато освен Коледа е мой рожден ден и за мен е нещо много специално. Много ми липсваше снега, исках да си дойда зимата. Тук ми направиха приятелите едно страхотно посрещане, но когато самолета кацна, аз ревах. Ама така ревах отвътре. Цялата треперех, гледах как кацваме и казах, Господи, това страшно много ми е липсва. Аз просто съм имала една такава болка вътре в сърцето ми. Аз не трябва това да го продължа, да си го причинявам. И като се върна, говорих с дъщеря ми, тя вика, нека да свърша, нали, училище и аз искам да се прибера. И аз бях много щастлива, че тя го каза, защото тя имаше много повече спомени от живота в Африка, отколкото в България. Да. А в Германия имахте ли такава общност? Ето, тя се е спасявала в тази българска общност, която е имала там? При мен спасението беше друго, защото ние пък нямахме. Ние живеехме изолирано в едно много малко романтично селце. Семейството ни не беше с нас. Аз имам сестра-близначка и ние сме много близки, но тя остана в България. Много сме сплотени като семейство. Е много сложно да се ние имаме много силна връзка и доста ми тежеше това, но все пак моето си семейство, нали, мъжа ми, децата си бяха с мен, но нямахме българи около нас и това може би тежеше също. Затова пък ние се прибирахме много често в България. Обратно. За всяка ваканция, идвахме на гости. Да, сравнително близко. Прибирахме се и аз наистина, като Габи, щом видях табелката, просто отпускаше ми със сърцето и ето вече съм си вкъщи. И винаги го чувствах това нещо и винаги, когато си заминавах, пък чувствах тая тъга, че отивам някъде, където ми е чуждо. Но аз се спасявах с пеене. Защото като малка съм пяла през детството си в детски хор. Или пеехте в група? Ние направихме един интернационален хор с една приятелка, също чужденка, украинка. И ние се запознахме на курса по немски, който завърших там, за да науча немски.
И направихме интернационален хор с най-различни хора от различни националности. Пеехме различни песни, включително и български. Лиляно Моме, хоро играеха там. Тя е талант. Аз съм слушала. Да, мен това ме спаси. Беше ми като терапия. Било ми е като терапия. Аз не съм го осъзнавала най-вероятно. Просто това ме спаси, защото действително човек може да изпадне в една депресия. Или по-скоро сте го правили съвсем съзнателно? Да, всъщност не знам какво ме насочи точно натам, но определено ми помогна това. След това и в един църковен хор се записах. Просто исках, явно търсех нещо, което да ми е отдушник. И всъщност така се спасих, но пък спокойствието при мен беше, че наистина, както и при Габи, семейството беше добре, децата се развиваха добре. Моята дъщеря беше на 6 години, когато заминахме. Тя беше по-добра от германчетата, с немски, с смятане, с всичко се справи много добре. Беше за пример, беше говорител на класа. Изобщо пише и немски и в момента е много добър, което не всички хора, които живеят в Германия, владеят добре немски, както и не всички, които живеят в България, владеят добре български. Но така, че това е заслуга и нейна, това, че тя го знае добре. Сина ми в момента все още учи там и работи, още не се е върнал. Много ми е мъчно. Има ли такова намерение? Какво казва? Има, но казва, че след няколко години иска да поработи още там. Да поработи в началото малко там. На мен мечтата ми е той да се влюби в българско момиче и да се върне в България. Но това, което е най-добре за него, разбира се, както казва Габи. Колко е голям той? На 27 е той. Добре. Да. Хубава възраст за влюбване. Всички възрасти са хубави за влюбване. Ще го запознаем с моето момиче. Ще се... Да, много ще бъде. И аз имам син. Ето. Добре. В Южна Африка да не би да срещнахте любовта, като говорим за любов? Да, така се получи. И то дойде в момент, в който вече 10 години бях сама и се бях отказала въобще, нали така. Гледах си. Винаги съм имала много подкрепата на приятелите, където тръгвам, винаги казвам: Господи, прати ми най-добрите хора, най-добрите ми учители, духовни учители, прати ми хора, които ще ме подкрепят и аз ще ги подкрепям. И Вселената винаги ми ги праща. Наистина, където и да съм, и като се прибрах тук, и пак си пожелах същото, защото от София се преместих в Бургас и все едно то, дали е същата държава или град, всичко се смени, и приятелите, и новото ти обкръжение трябва да намериш. И така случайно срещнах съпруга ми, той е англичанин. Когато го доведах за пръв път в България, той просто каза: Господи, толкова беше зимата, дойдохме да изкараме Коледа заедно и той толкова му хареса и каза: толкова много ми са липсвали 4-те сезона и снега, защото той също отраснал на сняг. Толкова беше щастлив да ходи, да му покажа Пловдив, Велико Търново, да се разходиме насам натам. И той се влюби. Влюби се във всичко, което видяхме. Случайно отидахме до морето. Не е случайно, нали? Всичко е било приготвено. Обаче беше случайно. Даже аз до последно казах: ама кой от София зимата ходи на морето? Ама моля ви се, сега си идвам от Африка, искате нали, сега на вълните там да ме духат. Отидахме и се събудихме и видяхме една красота наоколо. Видяхме такива малки сгради и жилища, които са по-като африканския стандарт, нали? Защото тези високите сгради аз не ги харесвам. Те ме притискат отгоре. И веднага се огледахме и казахме: искаме да си купиме нещо. И той каза: искам тук да живея и тук да се пенсионирам. Нали, още не беше плана кога точно ще се прибереме, но когато ковида започне и ни казаха: може да работите който откъдето иска, първото нещо, което направихме, беше да събереме багажа, да пакетираме. Моя бизнес беше забранен в рамките на една година, така че аз просто подарих всичко, раздадах и се качихме на самолета и се прибрахме. И от тогава сте тук? От тогава сме тук. И вие ли от ковида насам? И при нас пандемията беше катализатора, да. Защото тогава осъзнахме от една страна колко изолирано живеем, защото то не ни се промени много живота с ограниченията. Но от друга страна се актуализираха онлайн възможностите за работа. И всъщност работодателите разбраха, че може да се работи откъдето човек пожелае, когато, разбира се, е възможно.
И всъщност това ни помогна. Аз започнах отново онлайн да си развивам моя си бизнес. Оттам още. И всъщност тогава пък хората много имаха нужда от здраве. Те и сега търсят природни алтернативи за здраве, за баланс, за енергия. И много имат нужда в днешно време хората от това. В същото време пък ежедневието ни е толкова динамично, че търсим бързи и по-достъпни решения пак от природата. И всъщност аз започнах да консултирам, да се свързвам с стари клиенти. Отново си развих екипа от консултанти и всъщност бизнеса и вече имах доходи преди да решим да се върнем. Продължавах да работя там като в търговски отдел на компанията, в която работех с клиенти, но същевременно развивах и бизнеса си и вече имахме доходи. И тогава мъжа ми, когато решихме да се върнем вече и той каза, че напуска, ние вече имахме нещо сигурно като вариант за България. Те пък му предложиха да продължи онлайн да работи за тях. И всъщност Вашите близки упрекваха ли ви, когато решихте да се приберете в България? Чудиха ли ви се на решението? Близките не, но приятелите. Чух така, имаше някои от тях коментари. Негативни, нали, че какво ще правиш, къде отиваш, ти вече си изградил един живот и не си толкова млада, пък аз се чувствам много млада. И пак ще почнеш наново. И аз казвам, то няма нищо страшно да се почне. Това е една хубава нова енергия, изчистване на всичко, почване на всичко. И всичко е в съзнанието. Ако ти знаеш, че то ще е добре и ще е успешно, то ще бъде успешно. Да. Ние също винаги сме вярвали, че ще се справим каквото и да се случи. Все пак на 50 години се върнахме и с съзнанието, че ще почнем от начало, без дори да знаем той какво ще работи. Но те нещата, както казва Габи, те се случват и пътищата се подреждат. Ето, предложиха му работа, продавахме си къщата, купихме си апартамент. Просто нещата, когато ние винаги с моя мъж така винаги знаем, че когато гледаме в една посока, искаме едно и също нещо, просто нищо не може да ни спре това да се случи. И когато пък се случва с лекота, тогава знаем, че сме на прав път, че сме взели правилното решение. Никога не съм се съмняла. Това ми е било решението, в което най-съм вярвала, най-щастливото. Близките ни изкачаха от радост, като разбраха, че ще се приберем. Имала съм аз от някои приятели така въпроси, по-скоро такива, които не са заминавали в чужбина и не знаят, ходили са само на екскурзия. Абе, защо се върна, бе, Дани? Всичко ти беше там наред. Защо се върна тук и аз? И аз им разказвам, обяснявам им защо, нали, че не е важно само материалното. Добре, сега е време вече да поговорим за вашата инициатива. Скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят. Наши гости днес са Йорданка Танева и Габриела Янева от платформата Ела си от дома. Кажете сега, чия е идеята за създаването на тази платформа? От кога датира тя? Въобще така подробно, както разказахте за себе си, за своето връщане от дома. Дайте да разкажем сега за тази ваша инициатива. На кого е тази идея? Идеята е на Ленко Кабай-Иванов. Който не успя да дойде днес тук. За съжаление да дойде, но ние тук представляваме така сериозно екипа. Ленко Кабай-Иванов е живял дълги години в Англия, 20 години в Англия, завръща се миналата година в България. И след едно... той е най-скорошен. Да, той е много скорошен. Човек пристигнал в България. Да. Сравнено с вас, разбира се, да. Ние сме за баланс в екипа. Но той след едно изкачване на шипка, миналата година изкачването на шипка, му толкова се вдъхновява той също е родолюбец, също иска добро бъдеще за България и смята, че, ето го на снимката, и смята, че българите имат бъдеще в България. И той се свърза с мен чрез една фейсбук група, друга за българи, завръщащи се от чужбина, където аз съветвах майки с деца да не се страхуват, да бъдат смели, че децата много се притесняват майките. Коя е другата група? Той има много групи за българи, и за българи в чужбина, и за българи, които се завръщат. Няма. Всъщност за завръщащи се няма много, но няколко са. И аз там всъщност си общува с хората и някакси вдъхновяваше ме това да им покажа примера, да им покажа, че е хубаво, че не е страшно, да не се страхуват, че изобщо не е сложно. И той там ме откри. Всъщност писа ми
аз сега осъзнавам, че и при него е била току-що нова идеята, защото той ми писа април месец миналата година и каза, че когато ми го написа това съобщение, аз някак си почувствах, вие скоро ще имате рожден ден. Ще имаме, Една годинка. Ние даже по повод на това изкачване неговото на Шипка, където е възникнала идеята за Ела си от дома, сега организираме национална среща на групата там. На 3 март ще изкачваме заедно Шипка. Така че който иска може да се присъедини към нас и да празнуваме. Добре. Така че той когато се свърза, и аз някак си усетих, че това е моето. Аз, нали си говорихме преди това, че съм дева, ние не взимаме изобщо така спонтанни решения, без анализ и обмисляне, но този път аз го усетих. Усетих го като човек, той е човек с много светла енергия, много е вдъхновяващ. Чухме се, той ми изпрати един формуляр. Изобщо не знаех за какво става дума, какво ще бъде това Ела си от дома, обаче реших, че той вече беше решил как ще се казва платформата, всичко беше намислил и ви го дава на готово. И всъщност ми прати един формуляр да попълна за доброволец. И аз веднага попълвам формуляра за доброволец и бях написала там, че съм администрирала фейсбук групи във връзка, нали, с моя си бизнес. Розови очила? Да, ето ги розовите очила носим. Ще разкажем за тях. Ще разкажем за тях. Добре. И той каза, ето ти ще бъдеш администратор на нашата фейсбук група и май месец всъщност създадохме фейсбук групата. Двамата с него. Той е основателя, аз администратора и той е администратор. И започнахме да каним хора в тази група и тя толкова бързо набра скорост. Сега сме над 15 000, почти 16 000 души сме. В групата много бързо набра скорост. Срещнахме се с Габи, с Сели и другите две наши модераторки. Габи, кога се присъединихте към групата? В началото на лятото. Съвсем в началото, да. След един коментар в групата, Ленко ми написа лично и каза, може ли да се чуеме, искам да говоря с тебе. И се чухме и 40 минути продължи разговора, който добре, че мъжа ми не е ревнив и не разбира за какво става. Просто каза, кой беше този мъж? Като че ли се познавате, така говориш ентусиазирано и аз казвам, нали знаеш, като се чуеш с някой човек, като че ли цял живот си го познавал. Да. Нали, кликнахме с идеите с това и той каза, искаш ли да помагаш? И аз казвам, да, с удоволствие ще помагам, въпреки че съм много заета всяка свободна минута, защото аз вярвам в тази кауза и вярвам, че е много важно да помогнем на хората да преодолеят страха. Защото повечето хора, което ги спира да се върнат, е страха. Страха, че няма да намерят работа, страха, че децата няма къде да учат. Нали? В момента, в който те преодолеят тези неща, те разбират, че е много безопасно да се приберат. Добре, понеже с Ленко сте в основата, двамата заедно. Тръгнали сте заедно по пътя на тази инициатива. Какво седи в основата на инициативата? Мечта, кауза, подкрепа или още нещо? По-скоро е любовта към родината и това да покажем на хората, че за да се подобрят нещата тук, за да стане родината такава, каквато ние искаме, ние трябва да сме тук. Няма как, и няма как да сме в чужбина и да чакаме някой да ни оправи ремонт, примерно да ни направи ремонт на къщата, а ние да стоим и да чакаме. Или някой да се погрижи за нашата майка, тя да е примерно болна, да е, да речем, пострадала, а ние да стоим някъде навън и да чакаме тя да оздравее и тогава да отидем да се върнем при нея. Това искаме да покажем, че ние обичаме България, че искаме да творим тук добро, че искаме да се развиваме тук и има място за развитие. Толкова промени има в България. Искаме да го покажем, това да покажем успешни истории на българи, не само на завърнали се, изобщо на успешни млади хора. Има хора с бизнеси, хора, които творят много нови бизнеси, възникват. България тепърва ще се развива и искаме това да го покажем и хората да повярват, че всеки има място в родината. Това лежи в основата. А вече как го правим с вдъхновение... Това вероятно е голямата ви цел. Да. Повече хора да се повярват и да се завърнат. И да бъдат успешни. Защото ние, когато се събираме, също между нас общуваме, всеки казва какво е преживял, с какво има спънки, с какво може да помогне, обменяме опита
и тогава нещата са по-лесни. Да, всъщност другата цел ни е пък вече да създаваме общности на завърнали се, защото ние всички сме преживели едно и също и когато си преживяла едно и също, ти чувстваш близост и можеш да си споделиш тези чувства и преживявания с хора, които преживяват същото. И за това е хубаво, че ние нали, правим тези срещи, регионални, национални, с които се събираме с хората. Кажете какво правите сега на тези срещи, какво се случва, какви хора идват, какви хора ви търсят за помощ и каква помощ търсят от вас конкретно? Разкажете някакви случаи. Повечето в случаите са емоционална помощ, защото когато човек вземе решение, той просто е на един път и му трябва нещо малко, нали, да чуе добрата новина, да види добрия пример, да разбере, че има някой като него и някой, който би го изслушал, подкрепил и оттам тръгва всичко. Да. Това сърце, което днес е тук, виждам, че присъства на всичките ви сбирки. Да, всяка от нас. Ние сме на екипа на групата, сме 4 човека. Ленко Кабайванов, аз, Габи и Елица Колева, която интересното за нея е, че тя никога не е напускала България, но е много силен родолюбец и много отдадено работи за нашата кауза. Тя приема нашата кауза като своя и е много отдадена. Тя работи почти денонощно заедно с нас в тази група. И ние всъщност това целим наистина да покажем на хората, че независимо дали са напускали България или са били в чужбина, ние сме тук. Ние сме тук за тях. Ние, както каза Габи, можем да им предложим приятелство, подкрепа и една позитивна общност. Защото в нашата група основната ни цел е тя да се запази като много високо енергийно място, много позитивно, имаме си много строги правила, в които влизат да няма никаква омраза, да няма обиди срещу България и българите. Много държим на това, просто безкомпромисни сме. Щом им усетим такива хора, веднага ги предупреждаваме, че трябва да спазват правилата, ако не искат да ги спазват, могат да напуснат групата. Така че ние по този начин пазим това пространство и затова много често ни набеждават, че ние гледаме през розови очила и затова си купихме розови очила. И сега може да покажем, че ние винаги си носиме розовите очила. Слагайте ги бързо. Дали ще се виждаме? Ще се виждаме, да. Ето. Как изглежда Сурилто през розовите ви очила? Същото си. Той като ги свалим. Розовото идва от тук, отвътре, от душата и от сърцето. То не е от очилата. Ние знаеме, че в България има проблеми. Ние се опитваме да видим как да решиме проблемите и как да помогнем на обществото, за да решаваме проблемите. Ако видиме дупка на пътя, искаме да я запълним дупката, а не да насложиме снимка и да пишеме вестниците. Има дупка на пътя. Това на никой не помага. Да засадим цветя, да се сприятелим, да подадем ръка и така всичко ще бъде розово. Розовото ще тръгне от нас, не защото не виждаме. Ние виждаме действителността, но ние всички тук сме, за да помогнем на действителността да стане по-добра. И това дори може да стане, дори някой може да каже, ама то нищо, нали, не може да се направи, то няма смисъл. Има смисъл дори само да караш хората да се усмихват, защото ти когато им дадеш кураж на тези хора, те ще почувстват, че могат, ще почувстват и когато сме още много повече обединени, много повече от тези хора, те ще се случат промените. И те се случват. Те тръгват от всички нас в държавните институции, като дойдох в началото и това беше момент, който всеки, който се връща, му е малко такъв труден. И като отидавах и влизах с тази огромна усмивка и те на няколко места ми питаха, ма защо ви е толкова смешно? Какво е станало? И аз казвам, аз винаги се смея, нали? Ама защо толкова се смеете? И аз казвам, защото се събудих и съм жива. Това е... Какво по-хубаво от това? Нали? Да, може би вие сте тук и да не си харесвате работата. Ама аз съм дошла и имам нужда от вашата помощ. Ще ми помогнете ли? И когато има човек това отношение, от другата страна бариерата пада и любовта се появява и се стопля в сърцето на другия човек, защото всеки има нужда от добра дума. Всеки има нужда. Аз пък много и до момента
Вече толкова време съм вече в България, почти 3 години ще стана, съвсем скоро ще стана 3 години, но все още като вървя по уличката пред вкъщи и минавам покрай зеленчуковото магазинче и виждам нашите си дървета, нашата си земя, нашия си кош за боклук дори и така се подсмихвам самодоволно и осъзнавам какво щастие е това и ми се ще и другите да го осъзнаят. И хората, които тук си живеят, да осъзнаят, че това си е нашия дом и ние трябва да си го обичаме този дом, защото тук сме у дома си. Никъде в чужбина. Даже скоро си говорихме с сестра ми, ние много си обсъждаме, че има сладководни и соленоводни риби. И примерно соленоводните, т.е. сладководните могат да плуват с соленоводни. Нали? Примерно от езерцето могат да отидат в океана и да плуват, обаче не са техните води, нали? А пък ние в нашата си езерце си плуваме в свои води и се чувстваме добре. Така че ние трябва да осъзнаем, че нашето място е тук. Тук си тежим на мястото и тук ние можем да си го направим така, както искаме. И дори така, както си е, то си е пак прекрасно, защото тук са ни близките, тук си е нашето слънце, нашата земя, нашата храна, нашите традиции. Тук аз се прослазявам всеки път, когато ходя на първия учебен ден. Слава Богу, че имах възможност дъщеря ми да завърши тук средното си образование. Още не го завършила, но имам възможност да ходя и на родителски срещи български и да гледам знамето и да слушам химна и да се прослазявам всеки път. И това за мен е огромно щастие. И ми се иска и другите да го осъзнаят, че това е щастието. Да ги имаме тези наши си неща. Да, често комуникирам с хора, които казват, нали, и по-млади от нас, кога е най-подходящо да се върнем. И аз казах, вижте, имате ли роднини в България, семейство, майка, баща? Да. Те вече са стари, почват да грохват и аз казвам, върнете се. Преди да са си отишли, защото другите хора, които са били в чужбина и са изпуснали този момент, те цял живот ще се обвиняват за това. Да, знаете ли, ние когато заминахме и нашите роднини, никой не се опита да ни спре, защото те искат ние да сме добре. И са вярвали, че ние ще сме добре и казват, щом вие ще сте добре и ние ще сме добре. Обаче не е така. Нито ние сме добре, нито те са добре. То е една такава тъга, една такава носталгия, мъка си стои и набира скорост и така се оголемява и започва да тежи. Ето тези всички хора, които ги виждате, те това споделят. Някой от тях, ето сега... Всичките греят. Всички са се върнали от чужбина. Не, точно това искам да кажа, че някои дойдоха, за да получат кураж. Ето този мъж най-вляво и неговата съпруга е тук с очилата белите. Тя направо плачеше. Защо толкова искаше да се върне в България, искаше да получи кураж от нас, че има смисъл да се върне. И всички те чувстват същото. Те чувстват същото и ето го кмета на Бургас. Тук имаме най-усмихнатия и лъчезарен кмет. Това е ваша среща в Бургас. Да, където аз поканих господин Николов и той се отзова и дойде, донесе ни подари тениски на Бургас, на цялата група, изслуша проблемите ни, каза, че има за много неща, които ще намерим общи линии и ще работиме заедно, нали, за откриване на допълнителни места в училището за децата, което е много важно, защото за да се върнат майките и бащите щастливи, трябва да има место. И така много емоционално ни помогна. И ще работим заедно с него определено. Трябва ли да разбирам, извинявам се, че прекъсвам, трябва ли да разбирам, че търсите подкрепа от общинските ръководства, там където искат да се върнат хората, с които ще се радваме да работим с всичките общини и да намериме обща гледна точка, за да помогнем най-вече за това, защото господин Николов, както каза, в много хора се притесняват, че няма работа. В Бургас се търсят страшно много работни места, има много свободни. Значи, когато ние имаме информация кои хора искат да идват, ние може да се обърнем към общината и те да ни помогнат да намерим работа на тези хора, което е един от най-голямия страх на хората. Да намерят училища за децата и работа за тях. Това са двете причини,
които смятат, че са Най-много основни, за да не се връщат. Между другото, Ласи у дома, той е цялостна платформа. Той, може би, Ленко най-добре може да го обясни, но той е една цялостна платформа и Фейсбук групата е част от тази инициатива. В момента се изграждат партньорства с институции, ще бъде създадена фондация. Ето го едно от партньорствата с Националната менторска програма за жени предприемачи. Имаме дори човек от групата, който е в тази програма. В момента се създава приложение за работа, което ще свързва работодателите с хората, които са в чужбина директно и много бързо ще става връзката, още хора. Така че много хора ни подкрепят и то се превръща в едно истинско движение за хора, които искат да се върнат в родината. И аз вярвам, че ще има подкрепа и от общините. Вие сте съвсем в началото, но още нямате една годинка. Една свещичка не сте на което ви предстои. Скъпи зрители, вие сте с предаването Пътят. Наши гости днес са Йорданка Танева и Габриела Янева. Кажете сега, времето, в което живеем днес, добро ли е или не е чак толкова добро за завръщане от дома, или всяко време е добро за завръщане от дома? Какво казвате на хората, които се обаждат, които ви търсят, които питат, сега ли да се върна или да изчакам още малко? Аз ще кажа за гайдата. Ако си чул гайдата, ние си имаме една такава приказка. Което виждаме, ако си чул гайдата в сърцето си, значи е време да се върнеш. Тоест, когато чуеш гайда или когато чуеш българска музика и ако ти трепва нещо, ако ти се насълзява, трябва да се връщаш. Време. И мисля, че е много подходящо времето. Ако искаш да прекараш повече време с семейството и с роднините си, ако искаш живота да е по-спокоен... Може ли със звук да го пуснем, това клипче отново? Ще бъде страхотно да чуе. Чуе това, за което току-що Дани каза. Я да видим колегите сега. То е много символично и самото лого с колелото, което върви по пътя към дома. Тук не е гайда. Има и гайда. Ето, има гайда. И цветовете са много български. Слънчогледът, като... Много си го харесваме. Хубаво е, добре, казахте, че разширявате вашите контакти, дейностите, имате намерение да направите едно, второ, трето. Как се случва всичко това? Къде съобщавате за вашите инициативи? Само в Фейсбук групата, само в интернет пространството? Имате ли физическо място, където се събирате, където общувате? Клуб някъде? Ние си правим тимбилдинги на екипа и се събираме, правим си зум срещи всяка седмица. За Фейсбук групата отделно си има екип, който работи по другите проекти. Ленко ръководи всичко. Нямаме физическо място, то няма и нужда да имаме, защото ние сме в различни градове. Бургас, Плевен, Варна, Димитровград, София. Ние сме в различни градове всички от екипа. Набират се и доброволци в момента, които ще има и координатор за доброволците. Кажете как може да стане това? Някой от зрителите може да реши. Ние имаме уебсайт. Имаме уебсайт. Самата инициатива има уебсайт, защото ние основно работим в групата, във Фейсбук групата, но платформата Еласи у дома има уебсайт. Там има много вдъхновяващи истории вече качени на завърнали се българи. Има ни нас представени като екип. Има идеята на цялата платформа и съответно този контакт, формуляр, който може всеки да попълни и да се включи като по някакъв начин, да напише по какъв начин иска да помогне, или като доброволец, или по друг начин. Така че имаме... Но сега ще бъдем на 3 март, ще изкачваме шипка и ще се радваме на подкрепата на всички, които искат да дойдат вдъхновени от идеята и да изкачат шипка с нас. Какво по-хубаво? Това е най-българския празник. Така е, да имате последователи и да се разширява групата ви, макар че
15 хиляди, казахте Да. преди малко. То за толкова кратко време. И аз много се само радвам, за че една ето, година. например, ние в Плевен вече си имаме такава общност, събирали сме Както се и в няколко Бургас, пъти, да. вече сме се сприятелили с някои от хората, завърналите се, ходим заедно по разни паркита, театри, така че много Запознаваме децата Запознавахме, да. децата да си общуват и те. Така че ние си помагаме, вече си помагаме. Да. Във всички тези ваши срещи с хората, които са се върнали и казахте, че има хора, които никога не са били в чужбина, във вашата общност, в тези разговори става ли ясно дали осъзнаваме собствения си потенциал? Какво научавате от хората? Всеки лично за себе си смята ли, че ние по-отделно и заедно като народ имаме огромен потенциал? Да, мисля, че това е идеята и на групата, събирайки се заедно, да използваме общия си потенциал, с това да си помагаме, да даваме пример. И много хора, които са били в чужбина и са минали през много препятствия, те разбират, че може да оцелееме навсякъде. Но още повече може да сме добри на место, където цялата енергия и цялата сила са с нас. Така че това е най-важното като послание, че колкото сме повече, толкова повече ставаме все по-силни и толкова повече намираме време. По някой път хората ме питат колко часа, много часове на ден отдавам на този проект, както и Дани, и Ленко, и Ели, но то ни зарежда. Аз се прибирам вкъщи усмихната, заредена от всичките тези хора, от всичките тези сбирки и виждаме, че все повече усмихнати хора има, които са се прибрали и тази усмивка заразява. Тя заразява. Дай Боже, вашите усмивки днес да са заразни и нашите зрители да поемат част от тази енергия, която вие донесохте в нашото студио. Видях, че в сайта ви има няколко въпроса, които най-често ви задават. Единият въпрос и аз го зададох. Кога да се върне? Вие казахте. Чуеш ли гайдата? Трепне ли ти нещо? Връщай се. Другия въпрос, който най-често ви задават е къде да се върна? Как отговаряте на този въпрос? Затова аз, примерно, като дошла, всички очакваха да се прибера в София, пък аз се преместих на друго место. Хубаво е да се прибереш където е семейството и корените, но ако в този момент, защото при мен беше връщайки се от Африка, усетих тук, обичам София и постоянно идвам и ми липсват приятелите, но усетих задръстванията, усмивките, няма толкова много, така по-мръсния въздух и някои неща. И исках да бъда на изчистено, на отворено место. На мене водата и морето ме зареждат. Аз слизам там, ходя и цялата ми негативна енергия изчезва и аз съм пак заредена, когато се намирам там. Така че казвам на хората, приберете се, разходете се, посетете приятели, посетете различни градове и вижте как го усещате. Защото ако се върнете във вашия град, ама вие като сте си тръгвали, не сте го обичали този град. Или сега като се връщате, не го харесвате града, как се е променил, ама няма да отидете там и да сте изгнанници и да се чувствате недобре. Просто трябва да дойдете и да намерите вашето място. Друго място. Да, вашето място. Аз много се радвам също и, че абсолютно е така, както Габи казва. Ние също преди да заминем живеехме в София. Аз само в София съм живяла, след като завърших гимназия. Но се върнахме в Плевен, в родния ми град. Защото там се чувстваме обградени от... Той не е роден град и на мъжа ми, но той... той е с... Да, на него му е добре, добре му е. Той може да живее навсякъде. На него не му тежеше толкова много в Германия. Има хора, които се чувстват добре навсякъде. Той казва, щом ти си с мен, щом семейството е с мен, на мен навсякъде може да ми е дома. Така че той всъщност решихме заедно пак да е в Плевен, но много ме радва, че доста млади семейства избират да се върнат на село и вече и селата оживяват. Имаме даже
познати от групата, които имаме кмет на село в групата, който прави много за това село. Има млади хора. За кое село? Село Борислав. Село Борислав, Плевенско. Пак Плевенско. Да. Плевенско и Борис Андреев се казва кмета на селото. Има много млади хора, които селата ще се облагородят в момента, в който има хора в тях. Защото проблема в селата е, че не навсякъде има училища. И това е нещо, което то няма училище, защото няма хора. Да, така е. То е свързано. Когато се появят хора, ще аз карах всеки ден, защото дъщеря ми беше поканена в училище, което беше на 40 км от нас, обаче аз карах всеки ден до там и обратно, за да закарам детето ми в подходящото за него училище, въпреки че беше в същия град. В чужбина, да, но това беше училището, където тя беше поканена, където взе стипендия, която беше подходяща за нея. Аз карах всеки ден, защото когато искаш детето ти да се развива и да е на едно место, ти ще намираш начин. Има автобуси, има групи, които се организирахме след това с майките. Един ден една майка ги караше, после друга майка ги караше. Нали? Когато вече човек вземе решението, те възможностите се появяват. Да, в нашото село в Германия също нямаше училище. Училището беше между селата и един автобус обираше децата от всичките селца и ги караше в това училище. Винаги се намира някакво решение, но първо хората трябва да са тук, за да се намери това решение. И да искат да направят нещо. И още един въпрос, който видях, че често ви задават. Във вашия сайт го видях. Защо да се върна? Как отговаряте на този въпрос? Вие, хората от инициативата. Обикновено казваме защо ние сме се върнали. Защото тук живота е смислен. Защото тук сърцето ти е пълно. Тук са ти близките. Защото тук въздуха и слънцето се усещат по различен начин. Това не всички го разбират, които не са живяли в чужбина. Дори сестра ми се чудеше, като се върна и почна да дишам дълбоко. Искам да го дишам. Какво вика го дишаш този въздух? Или миризмата на печени чушки през есента, или падащите листа, изобщо тези наши си български неща, чушкопека, изобщо всичко. Най-българското нещо, чушкопека. Това дава радост на душата. Разбира се, че е важно какво ще работим, къде ще учат децата ни, но тези неща, когато ти си се върнал с отворено сърце, когато си се върнал с желанието ти наистина да се реализираш, че ти вярваш в себе си, че ще успееш и не си мързелив и искаш да работиш всеки ден, не от време на време, всеки ден ще успееш в България. И да не чакаш помощ от държавата. Защото много наши българи в чужбина седят в чужбина и чакат помощ от държавата и те не се развиват. Те просто седат там, защото определена държава плаща добри помощи. Но те ще си останат. Тук много българи, които са си тук, също седат и чакат държавата нещо да направи. Тук държавата започва от нас. Ние сме държавата. Ние сме всъщност държавата. И у дома и стените помагат. Хората трябва да вярват в това, че когато имаш около себе си близки, все някой ще ти помогне. А в чужбина всички са много любезни, всички са много... аз си ги обичам много и немците и всички приятели, които имахме там. Но там няма такива приятелства като тук. Тук има други специфики, нали? Тук пък някои много ти се бъркат, нали? Така в личните отношения, нали? По-различни сме си. Понякога. Ама са си нашински. Ама си е наше и предпочитам така, защото много по-спонтанно се случват и срещите. Докато там трябва 2 седмици да си направиш оговорка, за да се видиш с някой. Не са толкова сърдечни. Нали? Те ти се усмихват, обаче няма да те поканат вкъщи на гости. Докато тук всичко е много по-топло, много по-топли са отношенията. Аз говоря за държавите като Англия, Германия, нали, тези оттам се връщат основно хората, защото там и времето тежи, нали, лошото време. И това тежи. Така че за това си заслужава да се върне човек, за да ти е спокойна душата, да ти е пълно сърцето, да допринасяш тук нещо за родината, да си помагаш на близките, да се срещаш с тях, да си празнуваш празниците не самотно. И да спазваме нашите традиции, защото когато празнувах Коледа и Бъдни вечер в чужбина, никога не беше същото. Въпреки, че бяха обградени. Мартеничките. Раздавах на всички и обяснявах всяка година какво е мартеничка. И ние правихме даже в училището, правихме фестивал на мартеничките. Ама не е същото. Защото ти само
празнуваш, не го празнуват и хората около теб, не е споделено. Докато тук направо ми се пълни сърцето, като минавам покрай сергиите. Всички ги приемат за даденост тези мартинички, а аз направо сърцето ми ликува, когато минавам и им се радвам. Това униформата на вашата група ли е? С шевицата българската? Ние си ги купихме за националната среща през ноември на Еласи от дома. Иначе имаме едни други също така облекло с логото. Много обичаме да се събираме заедно. Станахме истински приятели. Това е прекрасно. Понеже вървим към финала на предаването, какво пожелавате на онези българи, които все още се чудят да се прибират ли или да не се прибират? Да послушат сърцето си и сърцето да им покаже пътя към родината. И да влязат в нашата група, за да добият кораж, да видят примера на други. И да изгледат един куп видеа. Имате, нямаше как да ги покажем за истории, които са споделени в вашата група. Добре, аз много ви благодаря за този разговор. Беше ми интересно. Има още много въпроси, обаче времето ни изтича. Ако нещо се сещате да кажете за някаква предстояща инициатива, освен 3 март, изкачването на Шипка, нещо друго, което предстои скоро. Ще има няколко нови след това инициативи. Ще ги качиме в групата, когато установиме. Нещо, което бих искала да кажа, нали, защото много хора най-много се притесняват за работата. Когато се прибирах, всички ме питаха какво ще работи. Аз казах, нека малко да си почина, да подишам въздуха, да седна на плажа и тя работата ще ме намери, защото аз винаги така вярвам. И наистина, понеже допреди това си купихме имот, после свързахме с строителите, други хора да си купят имот и изведнъж се показа един от познат от една фирма и каза, Габи, ти какво ще работиш? Аз казвам, аз съм на почивка, после ще видя какво ще работя, работа ще ме намери. Каза, ние имаме нужда от теб. И аз казвам, не знам, трябва да помисля. Той каза, ние имаме нужда от хора, които се усмихват, които знаят английски, които има клиенти от чужбина, които ти ще доведеш и ще направиш. И аз започнах да се занимавам с имоти, защото аз винаги съм харесвала да инвестирам в имоти, да декорирам. После първите клиенти казаха, ама ние искаме ти сега да ни довършиш имота и да го направиш. Защото ние сме в чужбина, ние купихме за инвестиция, няма да идваме. И аз, добре, а може ли после да ни го гледаш и да го даваш под наем? И всичките тези неща... станаха. Всичките тези неща се появиха една след друга, без да съм ги търсила, без да съм се притеснявала. Те ме намериха. Възможностите съществуват около нас. И ние просто трябва наистина да вярваме в себе си. Аз също помагам в момента и на хора, които са и в чужбина, които са и тук, да имат доход, който да им дава някаква сигурност, за да може като се върнат, бих могла също да съм полезна и на българи и в чужбина, и на българи в България. Така че възможностите са около нас, просто трябва да сме отворени за тях. Добре, още веднъж ви благодаря. Надявам се българите в чужбина, които гледат нашата телевизия, да чуят всичко това, което днес споделихте с нас. Пожелавам успех, много голям успех на вашата платформа. И сега на предаването има традиция да завършва с притча, но днес ще си позволя да кажа нещо от Ленко Кабай-Иванов, защото го очаквах да дойде, но той не успя. Ето какво е казал той. Прекарах 20 години в Англия и съм наясно до болка какво преживява всеки един наш сънародник далеч от родината. Преживях много, научих много, падах и ставах много и в целия процес израснах много. Не съжалявам за нищо, защото това е бил мой личен път и това, което предстои да сътворя, е просто резултат от преживяното. Време е да приложа наученото и да реализирам моята мисия, такава, каквато я чувствам и усещам. А тя е да вдъхновя, окуража и подкрепя колкото се може повече българи да се завърнат в милата ни родина, защото тя има крещяща нужда от нас. А именно от свежи идеи, нови знания, нова енергия за промяна и нови лидери. Лидерите на новото духовно време, които ще изградят една силна и сплотена България. Ние вече имаме общност и създаваме новото движение, което ще издигне България с нов пример, нова енергия и много силна жажда за истинска промяна.
Ще заберем най-будните идейни хора и ще сбъдваме смело, защото нашето време най-накрая е дошло тук и сега за България. Още веднъж пожелавам успех на платформата след тези думи на Еленко. Надявам се повече българи да се завърнат у дома и да успеете да промените нашата България заедно. Благодаря ви. Благодаря, че бяхме заедно. Удоволствие беше за нас. Благодаря много. Уважаеми зрители, днес в нашето предаване гостуваха Йорданка и Габриела от платформата Ела си у дома, а вас ви очаквам и следващата седмица по същото време. Останете с програмата на TV1. Заслужава си!